не е тази, каквато ние искаме. Не е тази, каквато очаквахме да бъде. Готвихме се за голям празник. С нашите студенти, с преподавателите, с гражданите на Велико Търново искахме да отбележим едни светли годишни. 650 години от основаването на Търновската книжовна школа, на Евтимиевата школа, на която се смятаме продължители във времето. 50 години от указа за Великотърновския университет. 50 години от първия симпозиум на Търновската книжовна школа. Особено ми е приятно да видя преподавателите си, да видя колегите си от факултета, защото годините знам колко много труд е хвърлен, колко много неща са направени, колко голяма следа е оставена в тези 50 години като продължение на голямата Търновска книжовна школа. Ако ви е направило впечатление, освен университета, строим църквата. Не е толкова лесно. Не е толкова бързо. Но храма ще бъде вършен. И тук е мястото, използвам и случая да благодаря на Великотърновския митрополит Григорий за усилията, които полага и митрополията, да довършим църквата. Първата църква на Свети Патриарх Евтимий. Благодаря. Трябва да го направим с общите усилия, защото освен науката, ни трябва вярата. Или може би първо ни трябва вярата. Сигурен съм, че ще успеем. Ако не ние, то следващите след нас. Но трябва да довършим и трябва да продължаваме делото, което е започнало. Този ден отбелязваме, благодарим на всички колеги, свързани с университета, за това, което са направили. И отчитаме резултатите. За тази година имаме двама доктори на науките. Имаме 6 професори. Академичното звание е професор. Имаме 12 доценти. Имаме 62 докторанти. Това е резултат от нашата научна жертва. Освен това, разширяваме ареала и територията на докторските програми на докторантите. Не са само в България. Те са от Северна Македония, те са от Сърбия, те са от Гърция, те са от Турция, те са от Русия, те са от Молдова. Ако пропускам някой професор по български, ще каже. Но от Албания, извинявам се, още има. Така че разширяваме територията на докторантите си и съм сигурен, че ще разширим и територията на филиалите си. Както знаете, филиалът в Македония. Първата крачка е направена, но там има втора, която трябва да направи нашето правителство, да ни разреши филиала. И трета, която пак трябва да направи македонското правителство, северо-македонското правителство, да ни разреши да регистрираме филиала. Може да бъдете сигурни, че го направим. Как? Не знам още. Не е толкова лесно. Не са толкова лесни следващите стъпки, но щом първата след 3 години успяхме, ще направим втората и трета. Това съм сигурен. Това и там виждам мястото и ролята на Великотърновския университет. Не случайно е университета на Света Гора. И сме в духовната столица на България. Ние трябва да направим нещо за страната си. Не само за университета. И мисля, че това, което правим, заслужава уважение. Въпреки тежките години, въпреки пандемията, въпреки всичко останало. Последното преди да прочете решението на Академичния съвет е да успокоя колегите си, които така поддържат контакт с университета вече по друг начин, пенсионна възраст, но да им кажа, че университетът е добре. Защото знам, че ги интересува повече дори от тия, които работят в него в момента. Университетът е добре и е стабилен финансово. Не само увеличи двойно заплати. Сега ще има 13-та заплата. Каквато не е имало от времето на професор Харалампиев. Ще има увеличение на заплатите от нова година. На ново. Тоест искам да ви кажа, че университета финансово стои стабилно и укрепва. Това, което правим, това, което са нашите усилия от самото начало, е да се опитаме да си направим учебната среда по-добра. Да не разхищаваме средства за друго.
но да се опитаме да направим кабинетите си и сега ще видите. След това ще открием два нови кабинета и почти завършваме етажа. И започваме аудиториите, големите аудитории. Но ще направим основни ремонти на всяка. За да направим средата привлекателна и такава, която нашите студенти да се учат и не да казват в училище, нещата са по-добре пък тук. Виж какво става в университета. Не, в университета трябва да бъде на ниво. И мисля, че можем да го направим. Имам съгласието на колегите от академичния съвет. И съм сигурен, че можем да направим и това. И сега вече можем да преминем към тържествената част. Ще ви прочита решенията на академичния съвет. Подкрепиха ги. Първо искам да ви кажа, всички колеги ги подкрепиха единодушно. Което е много важно. Много е важно като оценка за труда на нашите преподаватели и нашите колеги.